Дами и господа, започваме. Международният автомобилен салон София 2019 отваря врати. Днес за медии и специализирана публика, а от утре до 20 октомври за всички почитатели на модерните автомобили и най-новите технологии в сектора. В рамките на 10 дни ще видите най-доброто, което автомобилната индустрия може да предложи тази година, и всички водещи производители, събрани под покрива на Интер Експо Център в София. Изложението се организира от Асоциацията на автомобилните производители и техните авторизирани представители в България и е едно от 12-те изложения в света за годината, включени в официалния календар на Международната организация на автомобилните производители, наред с автосалоните в Париж, Франкфурт, Женева, Детройт и Токио. За да открият събитието, с нас са министъра на транспорта и на спорта, господин Росен Желявсков и господин Красен Кралев. Благодарим ви, че сте с нас. Радваме се да посрещнем заместник-председателят на Комисията по транспорт, информационни технологии и съобщения към Народното събрание, господин Станислав Иванов. Народни представители, ръководители на дипломатически мисии и търговски представители, президентът Росен Плевнелиев, заместник министрите на икономиката и на транспорта, господин Лъчезар Борисов и господин Ангел Попов, госпожа Анжелина Тотева, заместник-председател на Държавна агенция безопасност за движение по пътищата, ръководители на държавни и изпълнителни агенции и много други. Дами и господа, за тези врати е бъдещето. Позволете ми да дам думата на домакините, лицето на господин Александър Миланов, председател на Асоциацията на автомобилните производители, за да повдигне малко завесата за това, което ви очаква за тези врати. Заповядайте, господин Миланов. Уважаеми дами и господа, скъпи гости, уважаеми членове на българското правителство, на българския парламент, на Европейския парламент, уважаеми представители на дипломатическите мисии, добре дошли на откриването на 24-тият автомобилен салон София. Всички ние днес сме заедно тук, за да поставим началото на една доста гореща седмица от българската есен. Днес тук ние ще видим това, на което световната автомобилна индустрия е способна, това, което световната автомобилна индустрия предлага като трендове. И бих искал да кажа, че това няма да е витрина, а това ще са отворени врати на автомобилния свят. Ако погледнем на фашата над автомобилен салон, ние ще видим представители на автомобилната индустрия от страни като Германия, Франция, Испания, Италия, Румъния, Индия, Китай, Швеция, Южна Корея, Съединените щати. Тоест всичко, което българският потребител може да направи, е да избере от това, което ще види тук. Бих искал да кажа 2-3 думи за нашата асоциация. В момента и през последните години тя е един от най-мощните организатори на българския бизнес. При нас членуват 45 членове, но те са направили инвестиции от над 700 милиона лева през последните 10 години. Нашият цялостен екип, ако можем така да говорим, надвишава 7000 високо специализирани специалисти. Обемът на търговската дейност, осъществена тук, е над 33 милиарда български лева. Днес ние отваряме врати на 24-то изложение и тук ще можем да видим актуалният статус на светът на автомобила днес. Благодаря на всички, които участват в подготовката на това изложение, в изложителите, фирмите, които креативно и
като изграждане им подкрепиха. Благодаря на медиите, които са днес с нас. Благодаря на всички институции, които ни подкрепиха. И пожелавам на всички успех. Пожелавам на нашите гости да изпитат незабравими емоционални моменти, да тръгнат от тук с много емоции, с много информация, с много мечти и може би с нови автомобили. Благодаря ви и приятен ден! Бих искала да поканя заместник министърът на икономиката, господин Лъчезар Борисов. Заповядайте. Благодаря ви. Уважаеми госпожи и господа, на първо място искам да приветствам и да изкажа големи благодарности на организаторите за това, че за поредна година България и София са една от дестинациите, които могат да покажат бъдещето в автомобилостроенето. Дълбоки благодарности и на изложителите за това, че те са тук и ние днес ще видим много премиери, някои от тях в световен мащаб, някои в регионален мащаб. От страна на Министерството на икономиката аз искам да ви уверя, че ние работим за бизнес климата и България може да бъде един достоен партньор, който е наистина лидер в региона. По финансова стабилност, по макроекономическо развитие, по състояние на кредитния рейтинг. Днес ние сме заедно с автомобилната индустрия, световната автомобилна индустрия, който е един от браншовете, който постига целите на устойчивото развитие. Ние днес ще видим и много автомобили, които са с алтернативно задвижване, които постигат целите на екологичното развитие. Затова отново искам да благодаря. Но България няма да остане безучастна в тези процеси. България може да бъде един силен инвестиционен партньор на всички тези производители, които са в залите. България ще положи максимални усилия да бъдем с вас. Вратите на Министерство на икономиката и на Агенция за инвестициите са отворени. Само искам още нещо да споделя, че през последните 12 месеца Министерство на икономиката и неговия екип подкрепи инвестиции в автомобилния сектор в България на стойност 170 милиона и 3000 работни места. Благодаря ви, желая успех на изложителите. Както на откриването на автосалона преди две години, с нас е и президентът Росен Плевнелиев. Бих искала да го поканя да приветствие. Заповядайте. Уважаеми министри, уважаема госпожо Комет, уважаеми заместник министри, народни представители, скъпи приятели, даваме си сметка, че докато в много други части на света подобни изложения, като че ли са в криза, броят на компаниите, които рекламират и участват, намалява, София бележи рекорд след рекорд. Това е доказателство за позитивната динамика. Ако щете за мечтата ни да бъдем в центъра на индустриите, на продуктите на бъдещето в сферата на мобилността. Благодаря от все сърце на асоциацията, на всички представители на държавни институции, на медиите, на всички вас, които сте част от тази национална амбиция и мечта да бъдем в центъра на бъдещите индустрии. Постигнахме много, десетки хиляди работни места, рекордни обороти, рекорден брой изпълнители, подизпълнители, продажби. И тук ми се ще тази екосистема, която създадахме, тази вълшебна думичка сътрудничество, което се установи в България между всички търговци, производители, университети, държавни институции, регионални, национални власти, да продължи все по-силно заедно напред, защото нашата мечта е много голяма. Искам да благодаря също така и на уважаемите медии, защото дават възможност на милионите българи да се докоснат. Днес тук ще има рекорден брой продукти на бъдещето, рекорден брой електрически автомобили, хибридни автомобили. Ще бъде показано всичко, което в света на технологиите днес предоставя на най-развитите пазари, така че българите да могат да го вигнат, да го пипнат, а имаме амбицията да са част от производствените вериги. Правителството е тук, благодаря им от все сърце. Оговорихме се, разбрахме се на една историческа среща с правителството и благодаря от все сърце за това, че ще пишем и вече подготвяме нова стратегия за развитие на автомобилния сектор в България до 2030 година. Тази стратегия ще бъде предадена на правителството до не повече от месец-два и ще бъде интегрирана в стратегията България 2030, като всеобхватен инструмент
за развитие и прогрес за обществото и държава. В тази стратегия ще заложим всичко, което и вие искате смислено да се случи. Знаем, че и проблеми има. Като се започне от това, че например всеки от нас държави се дават сериозни субсидии за електрически и екологично чисти автомобили. Различна политика по отношение на вноса на автомобили, зависимост от тяхната възраст. Проблеми има, решение има, но и мечтата ни е на лице. Убеден съм, че вървим напред и нагоре, благодаря на всички, които са част от този видим прогрес. Успех и на добър час! Господин Плевнелиев, за нас е удоволствие да поканим да открие изложението министърът на транспорта, информационните технологии и съобщенията, господин Росен Желязков. Заповядайте, господин министър. Уважаеми господин президент Плевнелиев, господин министър Кралев, уважаеми колеги, дами и господа, скъпи организатори, един месец след Франкфурт отваря врати автомобилен салон София 2019. Това, вярвам, ще бъде най-значимото събитие в Европа. Не само заради участниците, експонатите и иновациите, които ще видим, а и заради отношението, което имаме към това мероприятие. Накъде върви автомобилната индустрия, ще станем свидетели, когато видим експонатите. Но едно е ясно. Утрешният автомобил няма да е вчерашния. Преди малко се говореше за алтернативни горива и алтернативно задвижване. След време ще говорим за ретро задвижване, това, което наблюдаваме днес. Автомобилите ще стават все по-смарт, ще общуват един с друг, ще общуват с инфраструктурата, ще общуват с водача, ако има такъв автомобил, но едно нещо ще остане. Желанието да се сливаме с автомобила, удоволствието, което изпитваме да управляваме автомобила, колкото и това да бъде някой ден само спомен. И друго нещо, социалната функция, която има автомобила. И говоряки за това, ще станем свидетели на това как новите технологии ще помогнат автомобилите да станат все по-достъпни. Имаме експонати, които са автомобили мечта, и имаме експонати, които са автомобили реално, защото автомобилът изпълнява не само социална, но и емоционална функция. Ангажиментът на правителството, може би е въпросът, който поставяте. Все повече нови автомобили да са в обращение, все повече нови автомобили да се купуват, да стават все по-достъпни. Това става чрез инструменти, фискални и други. Това е ангажимента, защото новият автомобил не само е по-екологосъобразен, но и по-безопасен. А това е наистина една целенасочена политика. На добър път на изложението на участниците пожелавам на всички да имат и да управляват нови автомобили. Благодаря ви.